така, днеска направих и първата голяма крачка в посока Цайна, Китай, за това е пристанището на езерото Швейцарското и отсреща се вижда снега в Алпите. Тук е някакъв паметник. Значи в най-големия град направих контакт, Куанчу на Китай, най-големия град. Следващата ми стъпка към пътя към моите милиарди. Срещата с Куанчу, най-големия град в Китай, ще стане до 2 години. Днеска сме 1 септември 2010 година.